клип на PewDiePie Tower Simulator. Започвам и развих се малко. Предишните клипове ми се фейлнаха, но не искам да почвам наново, защото съм много развит. И така, вижте ме, сега ще покажа и ютубъра. Така, мога визента да го сложим ето, тук нищо няма да ви трябва. Да заснемем видео и с усмивката и това. А тук един ачивмент, който ни даде много неща. Сега ще ви покажа какво има в честа. Вижте колко много неща има в честа. Сега ще се опитам да намеря DLBG. Чакайте да взема време. Ари, отваря се, ле! Так. Как лаги? Сега ще търсим DLBG. Фак. Добре, хора. Аз ще сложа нещо. Това пък за какво е този картон, аз не знам. Ще сложа и този череп. Ей, тук долу. Затова ще играем на поглед. Фак! Представете си по колко много ще жде. Хора, искам да става колкото се може по-скоро. Това ми изисква много пари, хора. 3360 мисля, че беше. Шет, бе! Падни купата, шиваната купа. Там с лайнали, с хранали, с каквото и да е важното е, че дава по 3 и по 2. 10 минути 37 сек. Фак, нямам пари. Иначе това... Вау, хора. 14 мисля. И... сега, какво друго да ви покажа от игричката? Трябва да си построим нещо. Аре, един прозорец тук да си сложим, че много малко прозорци имаме. Фак! Тупа не може се строи, защото има айтем. Сега какво ще правим, хора? Ще ловим орли и ще се отваряме в честа. Аре, ще сложа на... не. То пък... много пренаселено става, хора. Трябва да събера пачка и да се оголемя стаята.
Един мой приятел има апгрейди на тая страна тука и на тая страна тука. По два апгрейда тука и тука. Само че на 4-ти левел е с по-малко абонати и гледани от мен. Какво ще правим 1 час и 25 минути, хора? Свен да чакаме. Не баш 1 час и 25 минути, де? Защото аз мога само до 15 минути. А това кога ще ми се 6 мин? Фак. Вече мога да играя на фулгъл. Хора, да стискам палци, да се падне по 3 или по 2 и ето, че не се падна. Шет. Добре, когато имам възможност за фулгъл, винаги ще играя. Имам възможност за фулгъл. Между другото, този ястреб много помага. Yes! Пак е нещо 5 минути 10 сек. Пак бе. Сега където варите трябва да се варят 9. Не, това са моите. Вау! Има 91 000 абоната. Това е просто what the fuck is this shit. Значи аз сега съм на тубър, ранг тубър. Или поне така изглежда, защото до сега не съм ровил там. Мерси, пич. Поглед тук. Фак! Shit. Хора, това е... What? Не. Бягай се, вас тъпото. 25 рунс. Значи трябва да видя 5... Трябва да видя 5 стаи. Спечела 405 гледания и 25 абоната, което не е много, но пак е нещо. Discord out. Сега още едно ястребче. Ева си абонати. 10 012 абоната. Отде бяха ранковици. Пак забрах отде са ранковици. Шет. Fuck you. Хора! След второто поглед, това ще е за този клип.
Или пък не, аз не знам, дано да стане бързо. Yes! Добре. Хора, това е последното нещо от този клип. И именно той е пугъл. И оцелихме джакпота. Добре. Надявам се този клип да ви е харесал. И до следващия клип.